Николай Тивчев и съм ортопед-ревматолог. Моята специалност е гръбначната хирургия и ендопротезиране на големите стави на тялото. Работя в болница Пирогов, София. Лично за мен предимствата на тази протеза е модерният дизайн. Фактът, че бедреното стъбло е анатомично, т.е. позволява адаптация по-добра към костната анатомия и съответната си антеверзия спрямо ляв и десен крак. И разбира се, модулността на шийката, която неведнъж ни е помагала при по-финната настройка на ставата по отношението на офсета, стабилността, антиретроверзия, така че да ни позволи да създадем става, която да изпълнява оптимално функциите си, да е стабилна достатъчно, така че да не ни притеснява по отношение на вторични дислокации и същевременно да позволи рано възстановяване на пациента. Виждате шъла, хидроксиапатитно покритие, 3 разреза, за да се изпълни пресфит. Функцията 4 пега, които дадат допълнителна стабилност и възможност за винтова фиксация при нужда. Ето как изглежда. Виждате това по-голямо покритие в една определена зона. Ръкавични. Ето как изглежда стеблото. Плазма разпрешен титани с хидроксиапатит. Ето може да видите извивките, която следва анатомичната извивка на проксималното бедро. Шестоъгълник, проксималната част, която позволява различна позиция на пробна шийка. И различна шийка. Виждате, това е стандартната шийка, така изглежда и действителната, само че има шистограм долу. Това е шийката, която ни позволява да увеличим офсета, да намалим офсета, да дадем ретроверзия или антиверзия на шийката допълнително. Тоест, ретроверзия в случая и антиверзия. Супер. Аз така изглежда завършения продукт. Плюс 3,5. Отново тестване задължително. Екстензия, външна ротация, вътрешна ротация, външна ротация, флексия, външна ротация. Добре, окей, мерси.